Черната стрела, част 2. Автор Горджик Гайн. На последната вечеря, на която бях служил в двореца, херцогинята, доста изненадващо, беше поканила кмета на Молива и самия майстор Хилмасте сред другите си гости. Клюките на прислужниците бяха маниакални. Кметът беше идвал там и преди, макар и много нередовно, но присъствието на Хилмасте беше немислимо. Какво ли имаше предвид с такъв помирителен жест? Самата вечеря протече с перфектна, макар и леко хладна, учтивост между всички участници. Хилмасте и херцогинята бяха много тихи. Кметът се опита да въвлече групата в разговор за новия син и наследник на император Пелагий IV, Уриел, но това не успя да предизвика особен интерес. Лейди Вилея, възрастна, но много пожизнерадостна от сестра си херцогинята, водеше по голямата част от разговора за престъпления и скандали в Алданрут. От години насърчавам да се премести в провинцията, далеч от всички тези неприятности, каза херцогинята, срещайки погледа на кмета. Напоследък обсъждахме възможността тя да построи дворец на хълма Молива, но както знаете, там има толкова малко място. За щастие, стигнахме до откритие. Само на няколко дни на запад, на брега на реката, има широко поле, идеално подходящо. Звучи чудесно, усмихна се кметът и се обърна към лейди Вилея. Кога, ваше превъзходителство, ще започне строителството? В същия ден, в който преместите селото си на това място, отвърна херцогинята на вода. Кметът се обърна към нея, за да види дали се шегува. Очевидно не се шегуваше. Помисли само колко повече търговия би могла да донесеш в селото си, ако беше близо до реката, каза весело лейди Вилея. А учениците на майстор Хилмасте биха могли да имат полесен достъп до неговото прекрасно училище. Всички биха се възползвали. Знам, че би успокоило сърцето на сестра ми, ако имаше по-малко незаконно влизане и браконьерство в земите й. Няма браконьерство или незаконно навлизане във вашите земи сега, ваше величество, намръщи се Хилмасте. Вие не притежавате джунглата, нито ще притежавате. Селените може да бъдат убедени да си тръгнат, не знам. Но моето училище ще си остане там, където е. Вечерята така и не се възстанови щастливо. Хилмасте и кметът се извиниха и моите услуги, каквито и да бяха, не бяха необходими в салона, където групата отиде да пие. Тази вечер през стените не се чуваше смях. На следващия ден, въпреки че за вечерта беше планирана вечеря, тръгнах по обичайната си разходка към Молива. Още преди да стигна до подвижния мост, пазачът ме спря. Къде отиваш, Гургич? Не в селото, нали? Защо не? Той посочи стълба дим в далечината. Пожар избухна много рано тази сутрин и все още не спира. Очевидно е започнал в училището на майстор Хилмасте. Изглежда е дело на някакви пътуващи разбойници. Благословен стендар, извиках аз. Живи ли са учениците? Никой не знае, но ще бъде чудо, ако някой оцелее. Беше късно и почти всички спяха. Знам, че вече са намерили тялото на господаря, или поне това, което е останало от него. И са намерили и онова момиче, твоята приятелка, Пролиса. Прекарах деня в състояние на шок. Струваше ми се немислимо това, което ми подсказваше инстинктът ми, двете благородни стари дами, лейди Вилея и херцогинята на вода, да са уредили село и училище, които ги дразнят, да бъдат изпепелени. На вечерята споменаха пожара в Молива само много накратко, сякаш изобщо не беше новина. Но видях херцогинята да се усмихва за първи път. Беше усмивка, която никога няма да забравя до деня, в който умра. На следващата сутрин бях решил да отида до селото и да видя дали мога да помогна с нещо на оцелелите. Минавах през залата за прислугата към голямото фоае, когато чух шум от група хора напред. Стражите и повечето слуги бяха там и сочеха портрета на херцогинята, който висеше в центъра на залата.
Един единствен черен абаносов лъч пронизваше картината, точно в сърцето на херцогинята. Веднага го разпознах. Беше една от стрелите на Емисонакин, които бях видял в колчана му, изковани, каза той, в недрата на самия Даготур. Първата ми реакция беше облегчение. Дамерът, който беше така любезен да ме закара до двореца, беше оцелял след пожара. Втората ми реакция беше споделена от всички присъстващи в залата. Как вандалът беше минал покрай стражите, портата, рова и масивната желязна врата. Херцогинята, пристигнала малко след мен, беше очевидно бясна, макар че беше твърде добре възпитана, за да го покаже, освен като повдигна тънките си като паяжи на вежди. Тя не губи време да разпредели на всичките си слуги нови задължения, за да охраняват дворцовите територии по всяко време. На нас ни бяха дадени редовни смени и прецизни, тесни патрули. На следващата сутрин, въпреки всички предпазни мерки, друга черна стрела прониза портрета на херцогинята. Така продължи цяла седмица. Херцогинята се погрижи поне един човек винаги да присъства във фоайето, но някак си стрелата винаги намираше пътя си към картината, щом погледът на пазачът за момент се отместваше. Беше разработена сложна поредица от сигнали, така че всеки патрул да може да докладва за всякакви звуци или смущения, с които се сблъска по време на бдението си. Отначало херцогинята ги подреди така, че нейният кастелън да получава записи за всякакви смущения през деня, а началникът на стражата през нощта. Но когато установи, че не може да спи, тя се увери, че информацията стига директно до нея. Атмосферата в двореца се беше променила от мрачна в кошмарна. Змия се промъкваше през рова и изведнъж нейно величество се втурваше през източното крило, за да разследва. Силен порив на вятъра, разрошващ листата на едно от малкото дървета в поляната, беше подобна извънредна ситуация. Един нещастен самотен пътник на пътя пред двореца, както се оказа, напълно невинен човек, предизвика толкова бурна реакция, че той сигурно си е помислил, че е попаднал на война. В известен смисъл, наистина го направи. И всяка сутрин в предверието имаше нова стрела, която й се подиграваше. Беше ми възложена ужасната задача да пазя портрета няколко часа рано сутринта. Не искайки аз да открия стрелата, седнах на стол отсреща, без да откъсвам поглед дори за секунда. Не знам дали сте имали преживяването да наблюдавате безмилостно един обект, но това има странен ефект. Всички останали сетива изчезват. Ето защо бях особено стреснат, когато херцогинята нахлу стаята, размивайки за мен пропаста между портрета си и себе си. Нещо се движи зад дървото отсреща на пътя срещу портата. Изрева тя, бутайки ме настрани и бърникайки ключа си в златната ключалка. Тя трепереше от лудост и вълнение, а ключът сякаш не искаше да влезе. Протегнах ръка да й помогна, но херцогинята вече беше коленичила, с поглед в ключалката, за да се увери, че ключът е минал през нея. Точно в тази секунда стрелата пристигна, но тази така и не стигна до портрета. Всъщност срещнах Емисон Акин години по-късно, докато бях в Еморуинт, за да забавлявам някои благородници. Той беше впечатлен, че се бях издигнал от скромен домашен слуга до известен бард. Самият той се беше върнал в пепелните земи и подобно на стария си господар Хилмасте се беше оттеглил към простия живот на преподаване и лов. Казах му, че съм чула, че лейди Вилеа е решила да не напуска града и че село Емодива е било възстановено. Той се зарадва да чуе това, но не можах да намеря начин да го попитам това, което наистина исках да знам. Чувствах се като глупачка, само като се чудех дали това, което мисля, е истина, че всяка сутрин през лятото е бил зад дървото на пролиса отсреща на пътя срещу портата, изстрелвайки стрела през портата, през моравата, през рова, през ключалката и в портрет на херцогинята на вода, докато не оцели самата херцогиня. Очевидно беше невъзможно. Реших да не питам. Когато се разделихме този ден и той махаше за довиждане, каза: радвам се да те виждам толкова добре, приятелю. Радвам се, че премести онзи стол.